Здравейте, приятели, аз съм Слави, а вие сте с един 2 в 1 анбоксинг и ревю епизод, в който ще разгледаме най-евтината механична клавиатура, която съм виждал, както и едни много интересни бежични слушалки, предоставени ми от GearBest. По-скоро само ще ви информирам за клавиатурата, няма да я тестваме много-много, ще видите как изглежда, как свети и така нататък, но ще обърнем по-обстойно внимание на тези слушалки, които са нов модел и са много обещаващи. А пък и двете са на промоция в момента, така че останете до края, за да разберете цените. Какво ще кажете да почнем да разопаковаме и да видим какво се крие в кутията на тази супер бюджетна механична клавиатура. Сега, отварям пред вас, разбира се. Виждате, кашончето е картонено, нищо особено. Показваме и пред вас, да може да я видите. Идва с найлонче и това даже не е стереопор, ми е нещо като изкуствен, донапрен, не знам, не мога да определя. Махаме от него... Quick Start Guide. Това, хора, беше щипка за свичове, която изпуснах, но с нея може да си отскубвате копчетата много по-лесно. Интересен тъч от AlphaWise, това е марката на клавиатурата, знам, китайска е. За първи път оттам получавам и юзер меню на английски, хора, всичко преди беше на китайски. Добре, махаме тая кутия, която не е особено привлекателна, и вадим самата клавиатура да я видим. Така. Помните ли, аз имах една Moto Speed, много прилича на нея, но ще я разгледам малко по-късно в ревюто. Тежичка, да ви кажа честно, не от най-леките. И... всеки го прави това нещо, но ще имаме специален саундчек, къде ще доближим микрофона да го усетим. Хора, какво да ви кажа? Стандартна клавиатура с един много готин елемент, който е отсякъде обградена от нещо като никелирана лента. Така свети много яко. Има и блясък дори. Добре, ще я разгледаме. Да я видите и вие отблизо, и ако си търсите нещо по-бюджетно и ефтино, със сигурност това ще така хване полезрението ви, защото си е все пак механик. Обаче, минаваме към по-интересния продукт, да ви кажа честно, и нямам търпение да ги отворя, защото това са бежични слушалки на Lenovo. Сега, това е със сигурност някой китайски бранд Lenovo, не са от тези, които сигурно сте чували. Но хайде да разгледаме какво се крие вътре. Сега едва ли световния Lenovo ще остави отзад ето тези описания на китайски. Но, както и да е, пред всички вас отваряме кутийката Air. Доста стилна кутия, между другото, забравя спомена, с златни букви. И тара! Вътре се крие някакво цилиндърче. Просто интересно. Хайде да го отстраним от самата. Че и не е леко, между другото. А това е метал ли? Хора, това ако е алуминий, тана. Почти съм сигурен, че е алуминий това. И как се... опа! Добре! Имаме интересно решение от Lenovo. Слушалките се вадят, не се отваря от никъде. Така, оставам го само да видим какво има друго в кутията. Кабелче за зареждане. Micro USB към USB. О, имаме други размери за самите наушници. Да видим какви са два размера. С един по-голям и по-малък. И съответно имаме User Manual, който е изцяло на китайски. Ето, аз ви казах. Така, махаме ги тези неща, за да може да обърне малко по-обстойно внимание тук на самите слушалки, хора. Вижте, между другото, много интересен цилиндър се сложи. О, и свети. Не знам дали ще се фане на камерата, защото са доста тънички тези лампи. А, мигат даже. Вау. Както и да е, отваряме да видим слушалките за първи път. И лесно се вадят на магница, но... те няма да стоят. В смисъл, ще стоят бая време в кутията. Да видим коя лява, коя дясна. Може би са... а, ето лява и дясна отзад пише. Хайде да ги сложим за първи път. О, даже ми говорят. Ето как изглеждат. За първи път ги слагам в ушите си и трябва да ви кажа, че noise cancelling е жесток. Чувам това... себе си едвам чувам, както се казва. Но те ми говорят, че са включени и че търсят Bluetooth. Ще видим как ще се свържат само след малко. Да ви кажа честно, наистина доста, доста удобни. Тествали сме такива подобни продукти и на други марки, на Zero Flow, помните, на кой още беше подобни слушалки, на AlphaWise, мисля, че имахме едни такива, на Meizu имахме такива, но ако трябва да съм честен, като удобство, тези са най-добре. Ето го и самият цилиндър, малко по-близо да го огледате и вие, не че няма да го покажем после на кадрите, но хай сега да ги тестваме, да ви покажа клавиатурата, ще тестваме по-обстойно слушалките и вече вие ще си прецените, ако си търсите един от двата продукта, оставям линк ще долу в описанието към GearBest. Наистина идват продуктите за около 20 на дена, някои с безплатна доставка, някои се плащат, така че гледайте като поръчвате. Започваме с клавиатурата, която, както забелязахте, идва в много обикновена опаковка от картон.
Това може да ви подскаже, че от всякъде се мисли само единствено за цената. Самата клавиатура също е много basic. Знам, че ще ме обвините, че използвам чуждици, ама с тази дума най-добре мога да я опиша. За дизайна можем да кажем, че е стандартен. Нямаме numpad, което е окей за механична клавиатура, пък и спестява място. Честно, помните ли наистина, че преди време имах такава клавиатура от абсолютно същия клас, само че марката беше Moto Speed? Това тук е абсолютно същата, само че под бранда AlphaWise. Да ви кажа честно, аз бях много доволен от моята Moto Speed. Да, според мен тогава беше малко шумна, но сега ако я сравните с Razer-а си, беше направо тиха. Дайте да направим един бърз саундчек, за да знаете какво да очаквате. Абе, малко си е шумничка. Самата клавиатура е тежка, с метална основа и типичните клавиши, които са доста високи. Времето за реакция е 2 милисекунди, което е добре с 100 Hz refresh rate. Имаме и анти-гоустинг, за да няма конфликт при гейминга. LED подсветката също е стабилна. 10 различни молда, които се сменят с едно копче. Теглото е близо 700 грама, което не е зле. Стои доста масивно на бюрото. Казах ви, че няма да наблягаме много на клавиатурата, затова като заключение мога да кажа, че това е едно перфектно решение, за да добиете опит в света на механичните клавиатури. Хора, цената е само $33, естествено оставам линк долу в описанието, да отидете да си разгледате на спокойствие. А имайте и предвид, че от GearBest постоянно организират някакви промоции и може да я хванете по-евтинко. Затова задължително последвайте линка и вижте каква е актуалната и стойност. Минаваме към слушалките, които са по-интересният продукт. Още от стилната опаковка разбрахме, че вътре се крие нещо интересно. Кейсът им е доста по-голям, отколкото можем да очакваме, и е метален. Тук Lenovo са заложили на иновация. Вместо да се отварят, както сме свикнали, те се издърпват навън, за да се покажат слушалките. Естествено, имаме и micro USB порт за зареждане. Но стига сме говорили за кейса, ами да се хванем по същество. При тези безжични слушалки имаме няколко интересни решения, за които искам да спомена. Едно такова е дизайнът на самите говорителчета и от марката го наричат Graphene Dynamic Unit. Покритието им е направено от професионален акустичен тим и се пригажда така, че във всеки един момент да ви дава перфектния баланс между ниски, средни и високи частоти. И наистина е така, звукът е балансиран, чист и силен. Вокалите се отличават добре и като качество на звука можем спокойно да кажем, че е един от най-добрите при този клас слушалки. Друга важна точка, за която искам да поговорим, е батерията. Производителите ще ви кажат, че ще издържи около 3 часа, но при моите тестове издържаха около 2 часа и половина. Добре, че кейса е с 400 мАч батерия и ще може да ги зарадите още около 4 пъти. Да, знам, досадно е, но това е положението. Слагате ги за около час в дока и пак имате пълен заряд. Това Lenovo има и микрофон, така че спокойно ще може да приемате и обажданията си. Ще се радвате на перфектна свързаност, ако не се отдалечавате на повече от 10 метра от устройството. Хубавото е, че са влагоустойчиви и ще може да слушате дори и в дъжд. Не влизайте обаче под вода с тях, в смисъл кой би влезнал във водата с слушалки, но съм дължен да ви кажа. Друга интересна черта е, че може да слушате само с една слушалка, не и с двете едновременно. Могат да се свързват както с Android, така и с iOS без проблем. Хубавото е, че свържете ли ги веднъж, после само ги вадите от кейса и те се свързват отново с телефона ви автоматично, което си е голямо удобство. Контролирате ги с докосване на бутоните върху тях, но има значение на лявата или на дясната. Например, ако цъкнете два пъти на дясната е следващата песен, а два пъти на лявата е предишната. Същото е с управлението на звука. Усилвате от тук, намаляте от тук. Спокойно, всичко е обяснено в описанието, което е на китайски, ама ще хванете смисъл. За финал имам само няколко думи. За цената си това са най-добрите безжични слушалки, които съм тествал. Три хубави неща. Качество на звука, лесна свързаност и управление от самите тях. Ето и трите, които не ми допаднаха особено много. Първото е, че очаквах малко повече от батерията. Второто е сравнително тежкия кейс. За трето не се сещам в момента. Ако ви харесва това, което видяхте и искате да си ги вземете, оставям линкчета долу в описанието, както за слушалките Lenovo, така и за клавиатурата. Цената им в момента е около $50, но пак казвам,
Посетете GearBest, за да научите най-актуалната цена, защото постоянно се организират някакви промоции, флаш сейлове и стораут. Хубавото е, че GearBest отвориха склад в Европа и така няма да се налага да плащаме мита. И също, доставката вече на такъв тип продукт ще е около 1-2 долара, но все пак ще отнема около 20 работни дни. И така, приятели, надявам се това ревю да ви е харесало и ако е така, може да ме подкрепите с един мощен лайк. Също не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, да не изпуснете някой друго продуктово ревю или супер яка промоция, както от български вендори, така и от чужди. Аз съм Слави и до нови срещи!